Ако искате да се изгубите мощен геймърски компютър, ви препоръчвам да го направите с DesktopBG, където може да получите от 3 до 6% отстъпка с кода G47 и да помогнете на канала ми. Линка към тях е в описанието на клипа. Здравейте всички, добре дошли на първия и може би последния епизод на Нека играем Soul Thief, която днес излиза в Early Access. Днеска излиза реално в Early Access, което значи, че най-вероятно няма да е цялата игра и ще трябва след време да я пачват. О, има нови неща всъщност. Фонограф, allows you to change the music. Projector. Има някакви други неща, лава ламп, някакви нови неща, beehive, такива неща. Значи, предишния път, когато играх тази игра, преди апдейта, нямаш толкова нови неща. В момента не може да купим нищо, тъй като нямаме билети. А историята на играта е, че един магиосник, ето магиосник, правил магиоснически шмикери и усрал работата и сега цялата му къща е обладана от неща. И ние сме малкият му дракон. А историята на самия дракон е, че... Те всъщност да се върнем на историята от началото. Той магиосник е имал един дракон. Аз съм този дракон. Обаче дракона му умрял. И той докато се опитва да съживи дракона, се усира и някак си цялата му къща бива обсебена от неща. И аз съм този същия дракон, който има магията да си хвърля душата в други неща. Например, Хуо. Разбирате ли, това съм аз. И мога да влизам в противниците си. И имам бая хелт всъщност. Хелта е оправен. Уу. И сега идеята е следната. Имате различни неща, които са живи. Например, изстрелвам се душата. Бам! Вече съм в това. Вече съм в това, разбирате ли? И мога да бия. Обаче идеята е, че ако в момента умра... Екъде ми е тялото. Мога да си го бутам. Така, го оставим тук. Ако в момента умра, умирам наистина. Сега вижте. Искам да взема тая книга, тъй като тая книга е опната. Сега в момента съм... Аз съм книгата. Обаче трябва задължително да убия нещото, което играе по принцип с него, разбирате ли? Защото всички са крипове. Дори да излезна от някой крип, той се остава жив, трябва да го убия. В момента съм тази книга, която има страшно много демидж. В сравнение с другия пич, обаче пък няма хелт. Има само 3 хелт. И по земята, както забелязвате, има и капани. Като и тия айс капани, които възмразяват. Едно от нещата, което ми харесва в играта е, че когато вие стреляте, например, прилепи или каквото и да е друго. Вижте, в момента всички тия черва литнаха от прилепите, защото прилепите могат да оцелват прилепи, разбирате ли? И вижте, всичките ми прилепи бяха блокирани от прилепите на противника ми. Това до някъде мадразно, особено като играете нещо, което се трябва бавно, а пък прави играта малко по-трудна. Игричката е доста трудна, аз няколко пъти я играх и умрях. Прилича на дебайнинг в Isaac. Да, е точно, ма не е точно така, тъй като в Isaac. Нали, имат горе-долу същите идеи, няма да споря. Но там просто вие си играете едно човече, което има една стрелба и апгрейдвате, а тук еволюирате в различни неща. По-скоро самятите в други тела. И разбира се, че имате шоп, за който, нали, за год може да купувате неща като ключове и така нататък. И разбира се, че в ети варели по някакъв път има скрити неща, така че ги щупим. Ето, бам, една стинка. От тази гледна точка е катайсък. Графиката е доста яко анимирана, бих казал. Виждате си курсора. Проклятието на Isaac. Come to me. Бля. Може да си купим ключ, може да си купим нещо, което хилва едно хелт. Или може да си купим билет, който билет се отключват неща. С него аз смятам да взема ключа и да се надявам да отключа нещо. Тук има една врата, която е заключена и това е вратата за боса. Така че ние трябва да обикаляме това ниво, докато не намерим ключа за самия бос. И... И да отидем да причукаме боса. О, това беше голяма грешка. Окей, все пак успях да се върна. Айде също забравя да кажа, че ей тия писалки, пера по-скоро, стрелят с много гарен слоу, който не само че слоува вас, когато минете през него, ами слоува и прилепите ви. Бам, умри в поизън. Дали ще умри от поизън? Взор. Това поизън не работи на перото. Бам, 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 бам. Иначе геймплея на играта е малко по-бавен и начинът на стреляне не е както на Isaac, нали, да се движите с левия аналог и с десния да стреляте на която страна се искате. Вие имате едно кръгче около вас с стрелкичка и той гледа на където мърдате вие и така стреляте, което значи трябва да се въртите много в кръг. Ако искате да бягате и да стреляте, трябва да правите така. Което е малко странно в самото начало. Курсора е изликуван.
А вие чат, какво мислите за тази игра, бе? О, но, бях ударен. И сега тъй като бях ударен, искам да се запазя хелта. О, но, това е ужасно. Съметна в тази книга и от... И вече си карам с тази книга, тъй като другата е ударена. Оп, пич ме ударя. Обаче тази книга прави страшно много демидж, въпреки че има 3 хелта и затова смятам да избера. Този съндък има ключа за боса. Страхотно. Те топчета са много гадни. Могат да възбутат в противниците. Не знам дали пускат нещо някога, като ги щупите, ама май не. В тая игра разбрах, че има и тайни стаи, които се още не разбирам как се влиза в тях. Уникална е с О. О май гад, лед. Окей, то пич беше пречукан от всякъде. Дали то ще замръзне? Но, те пък не замръзват. Защо противниците ми не умират от капаните? Това е нечестно. Това е нечестно. Се обаря в полицията. What the fuck, как не го ударих? Колко хелт има тази? Шит няма, бе. Вътре имаме ключ, който може да използваме, за да отключваме шопове и други кешни. Да, капаните са лесни за доджване. Бам, експлодиращи варели, може би. Бум. О, едно голд, страхотно. Между другото, може да чупите ей тия неща. И с тях да... Някакъв път излизат мобове от тях, това иска така. Някакъв път аналога да я пресакам. Тук имаме батерия, която зарежда активните ви... Чарджовете на активните ви предмети. Активните предмети тук се използват по-различно, отколкото файсък. Посовете са също така много трудни. Ще влезнем и тук да видим какво става. Вътре набираме книги. Така, тази книга беше ударена. Та пък беше поизната. И се чува дали да не прибия тая. И да се метна в ей тая. След което да джукна... Оу, шет! My jukes did not work. Така, страхотно. Тук вътре имаме какво? Increases tail whip damage by 100%. Това е за дракона ни. Ама ние не играем с него, така че... Странно. Пиши, че ми увеличава демиджа на tail whip-а. Ама аз не играя с tail whip-а. Искате ли да си купим това? Един тикет. И сега това е боса, което е обладаната картина. Та обладана картина е много досадна. Защото се насира да пуска капани на сакаря. Които аз ви препоръчвам да активирате по принцип, защото иначе стават много. Стават досадни. Обаче поне както вижда с тази книга и наливам страшно много демидж. Също внимай. А, между другото, забравяй да кажа, че на тази книга... Прилепите и активират капани, като прилетят над тях. Добре. Почва да става напечено, май. Все още не съм ударен ли? Вау, аз съм направо про, бе. Къде ме медала? Обаче тия книги... Оу. Ноо, как избяга! Окей, поизнат съм и ко? Да ще умра. Please, no poison! Yes, имунизиран съм от poison, няма. Кво е това? Reveals the location of special rooms. Окей. Пет тикета. Има ли си 3 хелт? Супер. Са локейшените на тия ру... За какви румове става дума? Ай, за никви. Тук мисля, че си ходим. Що за извъртена игра това? Кво е извъртеното на тази игра, бе? Animated Kitchen. В момента трябва да отидем да играем... Чакайте само малко. Къде? Тяваме в кухнята, момчета и момичета. Тук има... Значи тия пилета са ужасни. Когато ги ударите, им късате главата. И те обезглавени почват да обикалят стаята, ако ви ударят да правят демидж. Ужасни са. А тук също така имате ножове. Които са малко досадни за трепане. Затова аз ще се превърна в нож вече. Значи тия ножове, когато ги каснете, летят право напред и стават безсмъртни. Както виждате.
Така че мога супер лесно да трепя някои от тия неща. А тия машини в замразяват, ако ва оцелят. Обаче номер е, че не правят демидж. Което ги прави малко тъпи за превземане, защото като, нали, като сте в тях не можете да... Не можете да убивате неща. Еф е тия... Оу, фак. Rest in peace, chicken. Може да се въплотиш в бос? Не. Добре, той някак си ме удари, защото е копа, да? Обаче, тъй като аз не искам да умирам, ще се разкарам от ножа веднага. И ще съм печка вече. Животът ми е да съм... Моят живот е печка. Печката, както виждате, има 5 хелт. Ма е много бавна! Чакай да видим какво има в този чест. О, е. Имаме став. Мисля, че в ето ей, тези щитни съм виждал да има злато. Явно да. Кое е тази игра? Тази игра е Soul Thief. Всъщност, играта точно се казва A Wizard's Lizard Soul Thief. В описанието на клипа трябва да има линк към играта. И се надявам пича, който ми даде кода за тази игра, да ми даде още няколко кода, които аз да ви раздам, пичове, така че... Ще ви помоля да лайкнете този клип, за да мога като му го пратя, да той да си каже: вау, колко много пичове харесват клиповете на този пич, ай му дам кодове за раздаване, разбирате ли? От последно време... Оу, oh, ноу! No. Последно време гледам да измуфтя възможно най-много кодове. Е, той е напълен хат ли? Не, той е ударен също. Добре, той вече не е ударен. Оу, oh, шит! Окей, поне сме на 4 хелт. Надях се да намеря един спален хелт, ама. Please, chickens. Единственият проблем, който виждам с тази игра за момента е, че на момент кадрите парат. Аз май не трябваше въобще да ги избивам, така можеш просто да нацена. Ау, копчето и да се тръгна. Ама съм тъп, забравих. Както и да исках да ги избия, надях се на дроп, ама няма дроп. О, не, прасета. Сега вижте, аз съм летящо прасе. И мога да правя ето това. Оу, шит, не това бе, човек. Друго исках да правя. Не, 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 това прасе е здраво. Раза ножове. Ножовете са ужасни. Добре, гледайте каква е схемата. Насочвате се надясно, ама налогове е прицакан и почвате... Вау, тия ябълки вече не са толкова опнати, колкото преди е. Само защото пайжените ги спират. Вау, nerfed out of shit. Тежка играча, тука няма чест, така че смятам да си хоря, знаете ли тази работа? Тука в тази стая няма никакъв чест. Оу, в тази стая... Аз даже не съм сигурен, че има смисъл да ги убивам, ако няма чест в стаята, тъй че нека да се правим на хитри. О, това беше грешка. Окей, някак се оцелях. Шит, няма никой с много хелт в тази стая май. Използвам си активния айтъм, които са ATA шипчета. О, но! Окей, то ноше на три поне. Но, грешни копчета натискам! Окей, всичко е наред. Пак съм ударен, както и да ще намерим някой друг с повече хелт. Тега работа! Не, не ме замързяй, бе. О, но! Уоу, ти си удариха двете. Ще ги убия с активния си скил, май. От който не ми остават много. Вече съм фризер. И вече сме към боса. Тая игра е доста тегава, смисъл, няма да споря. На моменти, като ви спре мозъка...
О, много грешно копче! А колко имаше? От 3 хелт. Чайте, че сбъркам копчето. Така, сега не мога ли да правя така? Яп, явно мога. Тя са много досадни, защото трябва да се навърят буквално в тях. Защото като се затворят, стават безсмъртни копалетата. Е, шит! Това в този час, моля се да е нещо хубаво. Ключ за... Ош, имаме шоп в дясно, чайте отим много надясно да видим кой има в шопа. Оу, ноу. Към още един чикен, който може би ще е проблемен. Окей. Какво ще кажете за играта, е? Доста е трудничка. Какво е това? 10% шанс да се хил на едно хелт след като бия нещо ли? Воу. After taking damage, така... Какво е това? Reveal sign dungeon layouts. Ще взема това. Дава ми шанс... Вау, безплатен ключ. Дава ми шанс... Да се напълня хелта. Вау, още един ключ. И пари даже. А тук в тоган. Оп, няма нищо. Да ходим да бим босса освен. Въпреки че имаме бая ключове, ако намерим някаква стая с нещо... С някакъв чест, или пък... Дай да видим дали има нещо с повече хелт. Това бах и гадната стая. Де дойдох така. А тук какво има? А, тук е началото. Ом. Окей. Ай към боса. Пак казвам, ако се чуете откъде да се вземете тази игра, в описанието на клипа има линк, защото някой 100% ще пита. Чата ми в момента е между другото доста интересен, много малко оранжева. Там един пич дет ме нарушава правилата, виждам. Окей. Ноу! Просто подминавам! I'm just passing through, bitches! Дали ще мога с това? Oh my god, печката! Печката на смъртта! Ноу, как ме удари, бе? What the fuck, хелта ми! НОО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 
без да разбера въобще как ме удари. Може би не е хубаво да съм нож. Не, преди като играх последния път с нея срещу... И бях нож и направо изчупих. Това беше един кратък рън, където умрях. Ако случайно тази игра ви хареса, ще да кача още няколко епизода, като в другите епизоди ще гледам да не умирам, ще гледам да мина поне 4 нива. Да, оставете един коментар в тубата, какво мислите за тази игра и дали искате още епизоди. И ако ми дадат още кодове, и ако има много лайкове, нали, ако ми дадат още кодове, най-вероятно ще направя раздаване. Смисъл, ще правя един епизод, раздавам един код, правя един епизод, раздавам един код. И да, това беше всичко, боле, че гледахте и както винаги, ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасни мой ринг лайк! Защото тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу, постави коментар, какво мислиш за видеото, или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...